Беновска пита. И така, уважаеми зрители, продължаваме Беновска пита. Вече имам двама симпатични мъже, които не се страхуват да отговарят на трудните въпроси и не бягат от тях. Казвам добър ден и добре дошъл първо на Пламен Димитров, президент на КНСБ и на Митко Манолов, президент на КТ Подкрепа. Разбирате ли се? Над 20 години ще стане. А хубаво ли да се разбират двата профсъюза помежду си? По-лошо, отколкото да не се разбират. Защо? Еми, защото урем на една и съща нива. И ако почнем да теглим работа в различни посоки, ще стигнем точно до никъде. В всеки случай пазим си браздите, нали, кой където, обаче посоката е една и съща. Мисля, че... А хубаво ли да се разбирате и с... В интерес на истината имало е времена, когато и не сме се разбирали. Имаше такива. Мисля, че и двамата не сме горди от това време. В началото на промените имаше остро противопоставяне. Имаше доста сериозни битки и някои от тях доста безмислени, като се мислим от времето. Всъщност на времето. Но хората са наистина с еднакви болешки, с еднакви проблеми в предприятията и много трудно могат да бъдат намерени причини да се правят различни анонси, освен когато има различни виждания за някои по-едри процеси в държавата и как се развиват икономика, политика, обществото като цяло, там може би някъде имаме известни... Вие като член скоро от април месец... Те по-скоро са били не дали, не какво, а по-скоро как. Така че, както се вижда, справяме с тази работа прилично. Господин Димитров, вие като член от април месец на управителния съвет на Международната организация на труда, значи не сте го виждал друг път, иначе господин Манолов не го вижда ежедневно, но каква е практиката в развитите държави, към които ние се стремим? Как се сътрудничат синдикатите помежду си и влизат ли в тесни връзки с управляващи бизнес? Да ви кажа, шарена е картината. Ако вземем в европейските измерения, има едни традиции от 100 и повече години. Обикновено профсъюзите са били свързани с левите партии или с левоцентристски такива. През последните 60-70 години, след намесата на католическата църква в целия процес, се раждат християнски синдикати, които даже създават собствена световна конфедерация. Това е интересно, време... католическата църква не го знаех, но да, всъщност, това е аз друго искам да ви попитам. Но след обаче време всъщност се стигна до обединение и преди няколко години станаха повече, са няколко. Всъщност и протестантската църква има участие. Да, църквата като цяло, да ги кажем по-точно. Но не е нашата, не е обаче, църква. Обаче, вижте какво се получава. Този тип синдикати... И накрая стигат взаимодействие, само завършваме мисълта си. Взаимодействие в момента и работят доста добре и тези, които имат лява традиция, да наречем, и те, които имат християнска окраска, в момента са заедно, тъй като глобалният капитал е доста агресивен в много посоки и трябва да има... Искахте един... да кажете нещо, господин Манолов, и сега ще ви дам възможност. Само една реплика към господин Димитров и вие да я чуете, защото сигурно ще ви направи впечатление. Обаче, какво се получава на практика? Да, казвате, синдикатите в сътрудничество с левите партии, по традиция. Защо? Не, традиционно във времето назад, аз казвам. Така то е възникнал. Нормално, защото да, практически вие защитавате интересите на така наречената работническа класа на трудещите. Някои твърди, че нормално не винаги е вярно. Историята обратно. Окей, не, искам само да кажа. В България обаче синдикатите създават социал-демократическите партии. На много места. На много места, за да търсят политическо представителство. Съгласен съм. Великобритания започвайки и вървейки по-нататък. Искам да изведа нещо, което в България вече е правило. Само секунда. Да довърши, България защото... ние нямаме работническа класа. Не. Имаме толкова, имаме хора на услугите. Не, нямаме. Толкова... Имаме. Разбиха се големите колкото индустриални производства. Именно за това в тая връзка подкрепям ви това, което казахте, и лявата партия омекна и намаля повлияние по сила. По сумата време се опитвам да кажа, че има синдикати, които пък по същия начин имат отношение с християн-демократическите партии. Защото християн-демократическите партии са истинските десни партии, не тъпотиите, които тук се говорят за дясно. Тук под дясно се разбира всичко дърмачкаш, това, което е до стената, нали. Тук под дясно се разбира анархокапитализма като такъв, като политическо течение, докато класическото дясно е християн-демокрацията и как да кажа, коридора между социал-демокрация и християн-демокрация не кой знае колко голям. По-скоро са повече сегментите на припокриване, отколкото на разделяне. Добре, обаче, дясна ли е в момента
коалицията ГЕРБ Реформаторски блок? И въобще десни ли са тези две партии, според тези дефиниции? Вижте, ГЕРБ има редица лица, бих казал, в различни моменти и ситуации. Независимо какво декорират... Какви лица има? Лица, казвам, от една точка на идеологията. Не, понеже се опитаме да ги сложим в една рамка, те им се струва, че имат повече измерения и се опитват да играят на много така, струни, което в край кащата заема едно по-широко пространство в политическия спектър. От чисто дясното. И от центъра хваща, бих казал. Даже някои моменти на левоцентристски послания сме виждали, сме чували неведнъж до дясно центъра. Така че и може би в това е магията на тая партия, да може за втори път да излъчи министър-председател. За първи път всъщност. Успяхте да похвалите Бойко Борисов. Вие ще го похвалите. Аз не го хваля. Казвам, че това е факт. За първи път това случва. Така да, въпрос е през какво ги мерим. Според мен ГЕРБ е класическа християн-демократическа партия. Доколкото пък нейните коалиционни партньори отиват в консервативното и в дясно от него към анархокапитализма, има там типични представители на анархокапитализма в реформаторския блок. И в този смисъл, според мен, ГЕРБ си класическа християн-демокрация. Проблема на друго място, с какво ще ги мерим? Защото ако вземем практиката на тази партия, която се нарича социалистическа и която е пък плътно при анархокапитализма, тогава вече нещата стават твърде сложни и объркани. Може би по-нататък ще стане дума, за тук напоследък тече един законопроект, с който се премахват права ограничения по отношение на работното време, по отношение на уволнение на хора в тежко положение, на майки и така нататък. Нещо, което, за което и анархокапиталистите не могат да мечтаят. Добре. Смятам, че хората, които всъщност се варят хляба с двете си ръце и с главата си, т.е. работещия българин, без да го привлечаваме класа ли е, работник ли е, служител ли е, работещия българин с много широка така, измерение в определенията, едва ли се вълнува толкова много от това, което приказваме в момента. Важното е кой какво предлага и какво прави за него. Важно е да се говорят тези работи, защото много от младите хора не знаят какво са синдикатите, не знаят своите права и те първо ще влязат. Вие го знаете. Това е така, безспорно. И този въпрос възникна именно по повод възникването на промените в кодекса за социално осигуряване и пенсионното осигуряване. И сега кратко обаче. Ще се състои ли пенсионната реформа? Кратко? Не. Пенсионните промени ще се състоят. Добри ли са за България? Въпросът е докъде и как. За българина. Защото това, което излезе от Министерския съвет, което беше резултат от тежко усилена работа на много хора, всъщност единствените специалисти в България, може да бъде повредено в парламента. И това е нещо, което нас ни притеснява, защото в парламента в тази работа ще пипат хора, които ще следват бизнес интереси, някакъв друг вид интереси, които ще искат в някаква определена светлина да се покажат на някакви избиратели. И това нещо е, как да кажа, аз го намирам за опасно и не го харесвам, ще го следим този процес. За мен е много важно да кажем, че това е първият етап на продължаващата реформа, тъй като има още две стъпки, които трябва да бъдат направени, да видим как функционира капиталовия стълб и какви промени там се нуждаят да бъдат коригирани, за да може той е устойчив и да гарантира съответните пенсионни права и инвалидните пенсии, нещо, което също остана за домашно да го довършваме. А що касае вече договорената схема, тя няма да, как да кажа, няма да промени радикално живота на българина и очакването му за пенсия, но ще даде ясни посоки на движението на пенсионната система и надявам се следващите 15-20 години, това се следва, да даде по-добри и адекватни пенсии, като така, съотношение към доходи. Така, питам ви това, защото актуално влиза. Кратко, за тока. Вие не знаете, защо участвахте също в протеста на работодателите. Така ви се сторило. Макар, че... как да не ми се сторило? Излязоха сумата и работници. Кой ги изкара? Аз смятам, че има много... Кой ги изкара тия работници? Само да кажа нещо. Кой ги изкара? Въпрос е много... Не, аз ще ви го кажа много простичко. Нека един път да говорим колко може би все пак. Аз пак ще го кажа. В анонса, който беше направен, ние не видяхме никаква причина да мобилизираме структурите за синдикалните такива. Аз питах Министерския съвет и казахте, че няма да участвам. Защото много от нещата вече се постигат. Така или иначе, най-важното, като кажете, какъв е резултатът. Не кой колко хора е изкарал 45 мегавата, 150 мегавата, това са неща, които така, ги вълнуват. Така, вие изкарахте ли синдикални членове? В протестите хората участват самички и никой не ги изкарва. Казано в едно единствено. Според мен имаше влияние върху тях от определени бизнес организации. Казано в едно единствено изречение, което прочетох онзи ден, не е мое, но няма да споря с него. Обладелците изкараха робите си навън.
Е, добре, вие що не защитихте тия роби да не излязат? Нали? Вие сте техните синдикални бащи и майки. Не, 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 казвам, че е чужда мисъл. Имаше много наши организации, наши индустриални федерации, които с декларации, с ясни позиции, поне от КНСБ, и заявиха желание и готовност да участват в този протест. Така че са участвали и са дали след себе си резултати. Така че не знам да имало е случай на влияние, аз това казах, но така да обобщим, че всичко е било такова, нека си ми струва не много вярно. Но... Така, ще има ли повишаване цените на ток според вас? Най-вероятно ще има. Кога? Е, не мога да ви кажа. Аз смятам, че удържим ли е този процес? Много по-важно е най-накрая да се оздрави енергетиката, защото ако не направим това, тогава увеличението на цената на тока ще бъде лавинообразно и непредсказуемо. Ако не се направят преструктуриране в момента, ако не се отделят наистина скъпите енергии и не бъдат сложени в един фонд, който да ги финансира, ако не се даде шанс на НЕК да бъде оздравен напред във времето с допълнителни вътрешни мерки и най-накрая да се казва цялата истина, ама истина такава, която да не подвеждат хората, че видите ли в държавните дружества получали 5000 заплати. Така, вие станахте привърженици на... В един момент стана нещо много скандално. Хората, къде са те 5000 заплати вземат, ме ще ми дигат тока. Ама нищо не вярно няма в това. Нали? И това трябва да се каже на висок глас още веднъж. Манипулацията, която направиха от бизнес организациите, според мен беше някой, прекалена. Госпожа Теменушка Петкова каза, че тази седмица ще отговорят ясно. Това, което казва Пламен, ако се сбъдне, тогава може да ни зададат обратния въпрос, кога ще намалят цените на електроенергията. Защото ако се реши въпроса с американските течове и с възобновяемите електроенергийни източници, няма как да се решат за сега. Ако в дела на микса се увеличи стойността на електроенергията, произвеждана от Козлодуй, от ТЕЦ 2 на Марица Исток, то тогава ще изглеждат съвсем иначе нещата. Но това, което някакси закачихте леко с министърката, защото там, дето я питахте какви олигарси имали вейта, нали? Това е много важен въпрос. Дори чухме вопъл от една от работодателските организации, то съвсем правилно, тия неща да бъдат казани. И най-накрая да се разбереме кой е кое. Кой ще ги поиска най-накрая? Нещо, към което ние се присъединихме, защото се твърди... Що не ги поискате вие като министър? Ние сме ги поискали. Аз не мисля, че това е някаква новина. Ние сме ги поискали и чакаме в момента да видим обаче кой стои зад едноличен търговец Иван Иванов, например. Кой се лизат? Основно казвам, значи някаква фирма, която нищо не значи, тя е пощска кутия, Озария има 1000 офшорки. Нали се сещате, че да ги поискаме един списък с нищо не значащи имена, които обаче няма да реши въпрос. Които обаче най-вероятно службите за сигурност знаят подробно и по имена. За това става дума всъщност. И когато се каже, защото ние чуваме твърдение, че над половината от народните представители имат персонален интерес в възобновяеми енергийни източници, това е нещо, което ако е вярно, няма как. Дори не да е притеснително и да е скандално. Мисля, че трябва да кажа много ясно обаче нещо на гражданите още веднъж. Няма как с икономии, с преструктуриране, на каквото искате да закрием, ако щете държавните предприятия, цената на тока за бита няма да падне. Защото в нея всъщност 96%, 93% извинявам се, тежест имат американските централи, вейтата и заводските когенерации. Тоест не държавната енергетика. И тази забуда, която се хвърли, видите ли, ще намалим заплатите им, разходите им и ще намалим цената на тока, е да, пълна иллюзия, е пълна глупост. Сега ще ви моля, знае ли с нея? Здравна реформа ще се състои ли, господин Димитров? Аз съм по-скоро скептик. Две-три неща могат само да кажа хубави. Националната здравна карта и областните здравни карти, които могат най-накрая да кажат кой е в тази наша здравна система и който имаш шанс и право да остане като болница да получава пари от здравната каса. Всичко останало. Пакети, основен, допълваш... Така, харесвате два неща. Вие ще се състои ли здравна реформа? За тенденцията към засилване на комерциализацията в здравеопазването някак да ни притеснява. Ако ще се върви в тази посока, това не би го нарекал реформа, защото или ние всички мислим, че реформа е нещо хубаво, макар и в България реформа. Синдикални членове ли са някои от тези уволнения от министър Москов, ръководители на различни болници? Не, няма как да бъдат синдикални членове, но измежду тях имаше много, много добри менеджери. Свестни хора. Шефа на Светлана, например, но така не стана ясно, що беше уволнен. При положение, че болницата е на плюс и никой не е ба на загуба и не е търсил. Ще има ли съдебна реформа според вас? Не ми казвате, че това не е синдикален въпрос. Ако приемем за постулат, че ако правосъдието излекува себе си, то ще излекува всичко останало, следователно тази реформа е наложителна. Другият въпрос е, че това, което аз виждам и е нещо, което гледам от много години, няма как да не ме тревожи, защото борбата е кой ще владее съдебната система политически. Ако ще говорим за реформи, в името на целта ние да овладеем политически, нищо няма да свършим.
съседента... Е, съдента, кажете, кой? Кой той? Който и да е там, някакви политици. Реформаторския блок, Герплия, кой е? Който ще да е, но властта. Приказките... Това ли искате да кажете? Властта. Но приказките е, че ще правим нещо, а всъщност да имаме предвид да владеем политически тази система, няма да ни свършат никаква работа. Господин Димитров. Аз смятам, че без реформа в тази най-чувствителна част от българската управленска, да я речем, рамка, всъщност няма никакъв шанс, всякаква друга илюзия за реформи и каквото и да е било друго, очакване за инвестиции, работни места. Така че, независимо от тежестта в тая област, аз държа да кажа, че не виждам причина тя да не се случи. Тоест, сложната коалиция, която води в момента след себе си интересите, за които говори Митко Манолов, може в крайна краищата да сложи на масата и основни принципи. И това отдавна е заложено като посока. Искам да кажа, основните стъпки са ясни. Кой какви хора ще сложи вътре и дали ще бъдат най-вярните, въпроси на обществен избор и контрол. Така че ние мисля, че имаме основание и роля, както синдикатите, така и медиите в случването и. 8 месеца по-късно, каква оценка давате на Народното събрание и на правителството по шестобалната система? Нашата оценка ние казахме. Нашата оценка е по-скоро добър между 3,5 и 4. Но отново казвам, за мен е плюсовите са в образователната реформа. Смятам, че около тока ще има добри решения, ако наистина се слуша това, което се случва при премиера. Защото там беше казано ясно, че ние няма да намаляваме хора, няма да съкращаваме хора. Ще търсим резерви в различни области. В това число и изволята да създадем допълнителни структури. Вижте, някак се подминава това факт, но той е единствено... Само да кажа още две думички. Единствено възможният начин да излезем от този батак в енергетиката, наистина да отделим всички тези енергии и да ги сложим в отделен фонд. Това звучи неразбираемо за хората, може би, но по-късно през седмицата, другата седмица, ще видите, че това е изключително важна тема. Тя ще бъде в центъра на вниманието, казваме и новина в аванс на цялото общество, вярвайте ми. Образователната реформа е тази, която според мен също трябва да получи добър знак, позитивен. И това дига допълнително нашата оценка. Минус в здравеопазването категорично и една голяма въпросителна в тая съдебна реформа, за която говорих преди малко, дали ще има и как ще се случи. 3,5 на правителство, колко на парламента? Ами на парламента не мисля, че трябва да дадем повече. Но вижте, давайки тези оценки, те по някакъв начин се вършат и на нашите глави. Не мисля, че ние трябва да бъдем извън тях. Прекрасно, ние сме в бяло. Още повече, че вие сте трио, Национален съвет за тристранно сътрудничество. Оценявайки образователната реформа през един само неен аспект, а това е идеята бюджета да финансира частното образование, т.е. бедните да плащат образованието на децата. Това не е единството. Това не е единството. Децата на богатите, да. Това е лъжицата катран, която може да сипе кацата смет. Аз ще ви кажа и нещо житейски. Вие имате също деца ученици, доколкото знам. Вие сигурно също имате деца ученици, доколкото знам. Вече не е. Завършили? Всичко завърши. Защо ходихме на едно училище с вас? Добре, ми едно от моите деца се каза, защо аз да уча, когато всичките преписват на изпитите? Това е друга тема. Тъпо е. Говорим за принципи, говорим за подредба в обществото. Значи този базов принцип. Бедните да плащат бутиковото образование на богатите е абсурден. Тук се различаваме с подкрепа, да речем. Иначе, няма такъв принцип. Има заплаха това случай. С числата. Има редица неща, които станаха добри в образователната. Има маса неща, които касаят квалификацията на учителите. Има маса неща, които бяха наши предложения. Специално ще говорим за тази реформа, която предстои. Има редица неща, които трябва да бъдат казани добре. Значи не можем всичко да кажем, че е криво. Ако продължим нататък... Така караме, значи просто ще станем някакви критикари. Аз потвърждавам това, което казах по телефона, когато веднъж ме питахте за оценка, беше над 4 оценката на правителството. Продължавам. Митко, ти всичко така, че минус пък накрая се казвам 4. Ще знаем, господин Димитров, не се месетничава просто, другия синдикат. Аз говорих в момента за парламент той сега, и за закона. Защото ние говорихме преди месец. За това, което направи Народното събрание, това е инициатива, която на Народното събрание, всички много добре го знаем. Говорих и специално за образованието. Тоест, правителството се справя прилично. Що касае парламента, аз там не обичам да давам оценки. Всички сме свикнали е така парламента да като фон живице. Вей, като ли стави и на вас да таковате, нали? Парламента всички обичаме през това да го мерим. Парламент е сложна работа. Трудно ми е да им дам оценка в числа. Ще чакам да видя какво ще направят с пенсиите, защото с Кодекса за социално осигуряване. Какво ми носите? Архипелагът ГУЛАГ? Аз ви донесох архипелагът ГУЛАГ, което на всичкото отгоре. Не ви правя навици. Това е книгата, която даде нова насока на моя живот. Чел съм през 1984 година.
когато тази книга не беше и безопасно да се чете. Какво сте ми написал? И тази книга не мога да пиша. Добре. Това е оригиналното издание на Имка Знаете Прес. Ли колко ми е... Тя има колекционерска стойност. Подарявам ви лично. Много ви благодаря. Френското издание, оригиналното, не мога да пиша на него. Но това е книга, това която много хора трябва да прочитат. Да. Книгата на най-големия комунист на 20 век. Човека, който беше герой, когато плюеше Съветския съюз и когато се правеха, че не чуват и не виждат, когато критикуваше Америка. Когато накрая изкараха така едва ли не изкофял странни, когато написа последните си книги, но Солженицин си е Солженицин. Най-големият хуманист на 20 век. А вие какво носите, господин Димитров? Аз се излезе малко от вашия стил. Гледам тук сега автори известни, големи книги. Кой каквото решил? Аз ви нося една книжка, която се казва Как се прави камбана. Не съм написал нищо, но я давам на камбаната Дановска. Камбаната на бързата журналистика. Много и ще ви кажа, че това, което пише в нея е нещо много притеснително според мен. И аз, прочитайки еднакси... В търсене на изгубения звук попадам. Да, Диана Иванова е автора. Да. Иде реч за отраните камбани. Затова иде реч и как да ги възстановим през последните 7-8 години. Аз разбирам метафората обаче, че може би не трябва да позволяваме камбаните на обществото да спрат и да бъдат откраднати. Да не сме глухи да ги чуваме, когато те пък се възродят. Много интересни подаръци и от двамата. И затова ви казвам, че инициативата, която искате да ви даваме, е свързана с тази камбана. Какво? Ами тези около 30 камбани, които са откраднати от български църкви, така? Аз смятам, че трябва да бъдат възстановени. И благотворителният фонд на името на покойния професор доктор Христов, който аз оглавявам неговия управителен съвет, ще започне тази инициатива, ще я предложим на Светия Синод, заедно да направим така, каква да съберем да пари нашата помощ? И да възстановим тези камбани, просто да ги възстановим. Каква да бъде нашата помощ, господин Димитров? Ами, мисля, че вашето предаване среща доста политици и влиятелни хора, които могат да бъдат полезни. Мисля, че могат да впрегне и другите. Не само в финансов план, могат да бъдат полезни в друг план. Защото камбаната, за която говорим, е нещо доста по-дълбоко. Затова вкарваме го в инициативата и започваме да господин. Вашата инициатива, каква е, господин? Ох, моята инициатива не е от днеска за утре и за други ден. Моята инициатива е да строим мостове. В това... Вие сте много метафорични двамата. Метафорично е, но в това общество, в което всеки ден ни разделят на всякакви. Вчера имахме един знак на разделението, ходещи с София, нали? Който Не. Това са такива знаци, като ежедневно ни се вкарват. Така, и какво предлагате за мостовете? Да намерим начин да спрем това разделение, да строим мостове един към друг, ще измислим и съвсем конкретни инициативи. Как точно? Аз също искам да градим мостове. Мисля, че с вас двамата ще имаме абсолютно единодушие помежду медиите и между политиците. Мисля, че няма съмнение, че тримата сме упорити хора до инат. Това се даваме лесно, така че ако измислим нещо, ще го направим. Окей, благодаря много. Това мислим и работим. Благодаря още веднъж, господа, че бяхте тук. Желая ви успех. Мерси. Това бяха, уважаеми зрители, двамата президенти на профсъюзите на България, на КНСБ Пламен Димитров и на подкрепа Димитър Манолов. Продължаваме.